Искам първо да поканя представителите на национална спортна база, тъй като имам за вас поздравление и подарък от името на национална спортна база. Заповядайте. Успехи, благополучие, светли празници и се радвам, че сме домакини на вашия юбилей на територията на... До нас може ли да се обърнете? Да, малко да се обърнете с лице. Да, към нас може. Аз не съм много забрена, Избрали сме ви букет с любимите ви цветове. Благодарим. И още нещо малко от нас, господин Вуцов. Това е малката златна топка, изработена от елитната бижутерска къща Ювел по наша поръчка с придружаващия го сертификат по случай големия ви принос за развитие на футбола и по случай 75 годишния ви юбилей. Заповядайте. Да се живи здрав и много щастлив. И малката златна топка. Заповядайте. Хубава топка, брат. Yes, it's awesome.